И какво са хора, за ви с Dark Clashers и както виждате не си играм играта Clash Royale и това е 6 епизод от нашата поредица на играта Clash Royale. И хора, в този епизод ще отворим клан честа, който го събрахме 10 от 10 и ще ви покажа, че закупих си легендарна карта в шопа и както казах електроизрада, няма да цъкам да седи много в дека. Така имам фандър, няма естествено пари. В този епизод, освен ще отворя този клан чест, ще изиграм финалната битка за 10-та, който ще определи дали ще остана на нея или ще падна 9-та. И да падна 9-та не е страшно. Но така, естествено, първо ще изиграем битката за финал и накрая ще отворим клан честа. Не също ще отворим клан честа, защото мисля, че така на децата е по-голям шанса за легендарна карта така и да видим какво ще се падне. Дали ще ми даде втора падна карта или легендарна карта от клан честа. Така, 1620 голд. Един рокет. 3 визарда. 5 батъл рама. 109 миньона. 18 дарт гоблина. И няма да има легендарна карта. 131 милиона хората и епика. Правите да е гоблин врел. Голем. Така. Ами, голем е добре, защото аз сега събирам да си дигам карта и вече имам. Ще дигна Брабер 10 да имам по-здраващите и така имам Брабер на 10 и останахме с 3 двата. Така, може да оставя именно. И така, влизаме в битката, която ще определи дали ще остане 10 арена или ще падна 9-та. Така, ето Хокмалтиан, 9 лео, Канерито, Clash Royale. И той на една битка да падне едно, да видим кой ще се справи по-добре. Това лято не съм имал чувството да игра на тази свята арена. Има Волкира. Аз играя с китара, естествено. Гоблин врал. Nice Spirit. Еми не се предпазих много добре, но колкото можах се справих с неговия голем врал. Сега умирам Волкирата и аз тръгвам в атака. Принцес тук. Да избие тези миньони. Инферно дракън. Това е доста лошо. Не е лошо, ние се справихме доста добре. Добре. Сега ние играем нашия гоблин врел, да видим той какъв демидж ще вкара. Това е респирици, добре. Колата ме на 1825, докато нашата е на 2309. Отново гоблин врел мега миньон сега. Така, добре. Окей. Но изпречи отзад. Той да се оправя на гоблин с мега миньона. Ние тръгваме с Royal Giant. Така хора. Не знам защо иска бих запълно. Моя си работа. Нищо колата на на 1000, което е доста добре. Така. Браберени и хоби ще вкара. Така. Колата ни е на 900. Неговата на 8 на 600. Точно така. Дали ще вкараме демидж на Волкирата? Барберените, да, право на барберените, затова ги дигахме на 10 ниво, биха. Мега ми отново. Добре, колата ни е на 300. Сега естествено ние трябва да вкараме демидж. Тук вече ще сапнем. И не знам, колата няма си отиде все още. Принцеса. Мега миньон. Нашата кола обаче си отиде. Не! Браберени, право. 3 секунди остават. Ще успеем ли да вземем колата е въпрос. Да, перфектно. Перфектно се получи. Не успя на време да си изиграя извинете, че забравим фарбола, да. Сега това е Инферно Драгон, ще трябва да го справим с китара. Това. И сега пушваме отново. Да видим дали ще успеем да вземем. Този път съм приготвен с запа. Принцеса. Колата му е на 1100. 1100. Точно така. Добре. Перфектно. Не взе никакъв такъв демидж. И сега ще играем с Royal Giant.
Така напрегнато ми, да си призная честно. Нормално да ми е напрегнато. Играме Гоблин върва сега. Зап. Принцесата е жива. И мисля, че спечелихме. Ами да, така хора. Печелим и оставаме на 10-та арена. Какво по-хубаво за този епизод. Чест е сигурно, естествено. Всъщност следващия чест, който ще, ако сега спечеля, ще е Giant, защото видях в Stats Real. Ще ви го покажа следващия епизод в Stats Real, как се вижда, да видите какъв ще е следващия чест. Та мисля да изиграва още една и ако я спечелим, да ни даде Giant честа и да отворим екрана. Така, влизаме в нея. Играем с Жоес. Лебон анти клана. 3000 купим той точно и да паднем. Оставаме 10-та арена, вече сме сигурни в това. Така, още малко и имаме 10 еликсир игра. Royal Giant. Той играе Хок отзад. Добре. Готвени сме за браберените. Така, изпираче. Браберен хът. Добре. Това е една от най-неизползваните карти в играта. И точно по този пича има. Това е малко гадно. Има изпира Гоблин на 11, което въобще не е колкото и... те са добра карта, не казвам нищо. Спамер. Добре хора. Играем си срещу спамер. Принцеса, така ще играем отзад за дефенс. Не мога да видя от него да купи на колко живот му е партнерен хът. Така той няма да атакува, той просто няма само хокайда в атака. И да се справям сега с неговата атака. Още ни барбери ни пусна барберхата. Ето да се справим напълно с неговата атака. Един зап. И я спират. И на принцеса да изчистя гоблини отзад. Още веднъж ли пусна барберен хът? Да. Той сега има много еликсир. Мисля, че ще изиграе пак един барберен хът. Ние просто нямаме за атак. Не може да атакуваме заради него. Гоблин хът. Гоблинчета не бият толкова много. Така че, ако присъства удар, още веднъж да ги убиете. Перфектно. Сега вече ще атакуваме обаче. Точно така. Атакуваме срещу този спамер, който ни източи колата. Зап, тук съм приготвила. Останаха този живи скелета. Затова просто не трябва да го оставям този пич. Паникьосах се и ще загубя тази битка. Поне според мен. Така няма се отказвам Гоблин. Кажем сега. Просто той спамер пусна още един барбер, като си скъби и еликсира, но естествено ще има Гоблин да се защити. Поне да, ако ще падаме, да падаме, поне да вземем една такова. Така, Хокрайдърън, 7 барбери ни защита. Така, браво на принцеста. Така ще изиграем Royal Giant напред. И запад този път е перфектен просто. Много се игра с... така на скитара да запази от спамера. Ще го вземем ли колата? Взехме? Не! Така. Колата му е на един зап. Може ли да спечелим тази битка? Много любопитно. Гоблин варел. И зап. Така, хора, good game. Сега видим дали ще е верно това ще е дали Giant Chest и Silver Chest. Може би следващата битка е за Giant Chest, но аз просто няма да игра, защото се напрегнах. Така, да отворим Crown Chest, да видим какво ще падне. 546 голд, приджема, 29 барбера на 38 запа, 8 транскитара и 1 рейдж, от не ми трябва естествено. Ами хора, мисля това да е за видеото. Ако ви е харесало, моля да дадете един лайк на клипа, ако харесало, който правим с моя приятел Михаил. Моля да се абонирате и естествено да оставите един коментар, ще ми приятел да го прочита и да му отговоря. Аз бях Християн, това Dark Watchers и както винаги в следващото видео.